винаги от HP, пак май сме в априлци. Отиваме да избухваме, а не да трепем пилци. Лаптопите в багажника, днес няма да бачкат. Заминава и надалече време, дрехите да се намачкат. Денят започва с ракика в 9 без 5. Ескалацията расте напълно без ред. Шефчето до нас клати главата бавно в ритъм. Наглее нещо, пак чудя се кога ли ще го изритат. Сутринта разходка към хижа плевен, нямам търпение, душата ми просто пее. Като козел в планината, свободен велик. Всеки гребен ме вика, тръгвам рязко с ритник. По пътя поглеждам надясно, ближния и още спива в кафето. Поглеждам наляво, други се борят с хембето. Гледки, пируетки, зелен дим навсякъде. Дупето подкачат, чувстваме се много яко. Отиваме на разходка с екипа мечта, където ще се случват запомнящи се неща. Айде всички прилежащи щастливци, избухвайте сега. Времето дойде да си отрежем нашата глава. HP сме тука, не пипай задачите. С менеджмент и стажанти въртим яко пачките. В априлци се пие, в априлци се пее, а шефа отстрани пак над скарата си блее. Чалга до зори и джипки на баира. Ако има някой тикет, утре да се таргетира. QA-то на масата мери градуси с финес, а малкото се ми реже с уджуци без стрес. Менеджментът гордо носи тениски HP и стоп, готови да се издрайват в събота, защото са дроп. Троян, ти си място мечта, много ни се иска и в офиса да е така. И в офиса да е така. HP в априлци, шеф и стажант на маса. Чалгата къртия, салатата от класа. Тимбилдинг клин, това е легендарно. Пиема е изгубен, но изглежда, че му е брутално.